Здравейте, аз съм Анджи и днес ще ви представя моите неща, които съм си купила за 1-2 седмици. Първите неща, които искам да ви покажа, са моите тетрадки с широки редове. Опа, и тази също. Така, първата тетрадка е тази тетрадка речник, която си закупих от Jumbo. Но съвсем не се загледах, че е с тъмни страници, ето тук. Аз предпочитам белите страници. Харесват ми повече. Втората тетрадка е тази, която си закупих от Жанет за около 3 лева. Много е хубава и не съжалявам, че си я купих и определено ще я ползвам на 15 септември. Следващата тетрадка е тази, която си закупих от Lidl. Наистина е много хубава, но страниците й са твърде мънички, полето е твърде грамадно и няма да си купувам повече. Затова си купих само една. Следващите две тетрадки са на Виолета. Разкошни са, имат само една лоша страна обаче. Полето им е от другата страна. И затова толкова много ме яд, защото платих 2,60. Иначе са доста симпатични ето тук. Интересни са, имат интересни картинки и така. Ето ги. Следващата също е на обратно полето. Аз не мислех, че поне едната само, ама то и на другата. Изглежда ето така. Не си купувайте, ако не искате да имате поле, което да е на обратната страна. Следващите три тетрадки са ето тези. Много са симпатични и отзад също са така симпатични. Те са от... Мисля, че от... Не знам, сериозно. Подариха ми ги и така, че не мога да ви кажа откъде са и колко струват също, но са А5 и с 72 листа. Следващите две тетрадки са тези. Пак са като тези, ама само че друга картинка. Следващото нещо, което искам да ви покажа е това блокче с 25 цвята по 2. Жестоко е! Купувам си го за втора година от Jumbo глупости от Lidl за около 5 лева или повече. Следващото нещо, което искам да ви покажа са тези папки, които бяха 4, ама едната я използвам вече. Едната е тъмносиня, другата е светлосиня, а другата е розова. Един комплект с две папки струваше около 4 лева или по-малко. Следващото нещо, което искам да ви покажа е тази тетрадка на Виолета, която наистина полето и не е от другата страна, ама е без полета, което на мен наистина не ми пречи. Има такова, което е 100 пъти по-симпатично от на малките тетрадки. Невероятно е. Отзад е на Леон и Виолета, а отпред само на Виолета. Така, следващите неща, които искам да ви покажа са тези подвази на H2O, защото тук от 2-3 дни съм се запалила сериозно по H2O. Две такива синички и една такава, която тази вече съм я отворила да я пробвам на големите тетрадки. Така, следващото нещо, което искам да ви покажа са 4 блокчета. Едното е това, другото е това, другото е това и последното е това. Те струваха около 50 стотинки. Не знам колко листа са вътре, защото наистина не пише. И са от Lidl, ако ви интересува. Този блок ми е от книжарната всичко за всеки. Струва 60 стотинки и отзад има програма, която можете да си запишете вашите предмети или... Да, предмети за деня. Следващото нещо, което искам да ви покажа са моите тетрадки с широки редове. Те са ми от Lidl, абсолютно всички, да няма въпроси. Те са ми от Lidl, всички. Пак повтарям. Първата е тази, която наистина е много симпатична. Ето я отпред, ето я и отзад, ето я и отвътре. Така, следващата е тази. Отпред, отзад. Ей, такива имам 3. Нека да не ги показвам, да не си губим времето. Така. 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 Тази е много симпатична. Ето я и любимата ми тетрадка.
Всички струват около 50 стотинки или малко повече, 10-20. Не знам точно. Цената им следващите са с такива карирани квадратчета. Ето такива квадратчета. Отвън изглежда така, отвътре така. Не отвътре, ами отзад. Така, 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 така. И любимите ми тетрадки са тази. И те са 3. Такива. Следващите неща, които искам да ви покажа са стикерите от Lidl, които наистина са малко бебешки, но си взех, защото нямаше други и не ми се ходеше. Не, аз всъщност ще ходя в Джамбо, ама по-нататъка. И ще направя клипче с това, което си купих от Джамбо. Следващото нещо, което си купих са ето тези пастели, които наистина е много готино. Ей, сега ще ви ги покажа. Ето това е самия пастел, много е странен и се отваря ето така. И започвате да рисувате с него. Интересно е. И те са от Lidl, не помня за колко пари, но не бяха много евтини, защото са много хубави. Много и то. На мен ми харесват. И тези химикали, които си купих от Lidl, защото моя английски ползваме такива само. Те бяха от Lidl за някъде около 3 лева или 4. Не са много евтини, но... Следващото нещо, което искам да ви покажа е това тефтерче на Виолета. Ето го отпред, отзад, ето го и отпред. То струваше 3,20. Така, ето го и последното нещо, този тефтер на Frozen, който не си купих всъщност, ами спечелих от едно стрелбище. Хубаво е, защото пишеш определен код, ще ви го покажа на вас. И натискаш това копче и отваряш тефтера. Интересен е, сериозно. И съм писала много неща вътре вече. Добре, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте thumbs up нагоре и се абонирайте за канала ми. Долу в описанието ще напиша откъде съм купила всичко. По-отделно, примерно ще пиша тетрадь. Примерно ще пиша тефтер на Виолета и откъде съм го купила. Защото някъде пропусках да ви кажа и ще се опитам да кажа колко струва. Така, това беше от мен. Довиждане!